Необходимо ли е според вас да се провежда такъв тип обучение, каквито следва да направи Академия Респон, с цел да се информират и всъщност да се направи един по-професионален прочит на новите неща, които някои са влезли, други предстоят да влязат, и всъщност защото причината доста често е, че откриваме пропуски в прочита и неинформираността. Смятате ли, че тези тип обучения ще бъдат от полза за участниците? Според мен ще бъдат от полза, защото е добре да отидеш и да чуеш нещата как са променени и да ги чуеш като тълкуване от хора, които боравят с законите, а не да ги четеш сам. Според мен никой не е длъжен да може да разбира и да тълкува законите, защото понякога има скрити неща в текстовете на закона. И затова е необходимо да отидеш на такова учение и да чуеш кое е изменението, какво ти трябва да правиш. Дори ако кажем и друго яче, хората не обичат много да четат, а така като им кажеш първо, второ, трето, ще го запомнят. По този начин ще бъдат избегнати много грешки. И разбира се, с колегата Стоицева най-много разчитаме на този семинар да кажем на участниците какво на практика се случва вече, какви са пропуските и какви са практическите проблеми. Значи в никакъв случай не искаме да правим теоретичен семинар, по-скоро практически въпроси. Така че това е целта на семинара. Колегата Стоицева има много практика по въпроса и вече имаме наистина реални проблеми. Реални проблеми, които обаче ще споделим на семинара. Още по-важно е според мен и самата комуникация между участниците в семинара, защото всяка една процедура е сама по себе си, при всяка една процедура има въпроси и отговори и не винаги можем да си отговорим сами, така че обмена на опит е нещо много полезно както за нас, така и за участниците в семинар. Идеята ни е да направим практически семинар, не теоретичен. Разбира се, той ще бъде свързан с това, което е написано в закона.